Основният виновник това е Министерството на труда и социалната политика, които са отворени към всичко това, което е необходимо за нашата държава. Да, ние, нашата община с екипа създадохме проекта, който беше одобрен, за което искам да изкажа искрената си благодарност към цялото министерство и най-вече към министър Тотю Младенов. Кога се очаква да бъде приключен проекта? Проектът трябва да бъде готов до 7 месеца, ако не се лъжа, така че до година на пролет, живот и здраве трябва да стане тази хубава сграда на мястото на тази лоша сграда в момента и над 30 човека ще работят тук и ще дават консултации на дечиците и на техните семейства от 0 до 7 години. Проектът е изключително важен за цяла България и за Бяла Слатина включително. Над 3500 деца и семейства ще имат възможност да ползват тези консултации. Това е здравна грижа, това е рехабилитация на дечицата, които са с увреждания, децата от малцинствата. Целта е да дадем един равен шанс за равен старт на всички деца. Казахте, че децата от 0 до 7 години ще получават интегрирана помощ, интегрирани услуги. Как ще стане интегрирането им с другите деца на тяхната възраст? Не е ли по-добре в детски градини сред своите връстници? Това включва и детски ясли и детски градини, така че на практика те ще се подготвят за този момент, в който те ще постъпят за първи път в първи клас. Това е изключително важно. И най-важното е, че ние искаме дечицата, особено от малцинствата и дечицата с увреждания, да ги поемем още от най-ранна детска възраст. Това е изключително важно за тяхното следващо приобщаване към обществото. И затова проектът е толкова важен и затова има предвидени средства и за строително-ремонтни работи, и за обзавеждане, и за развитието на тези услуги. А мислите ли, че в последствие родителите на тези деца ще имат желание да се включат в тези дейности? Ако трябва, как ще бъдат убеждавани? Ще има, аз не случайно казах, че над 30 човека ще работи тук. Част от тях ще бъдат така наречените медиатори, чиято цел ще бъде те да имат среща с хората, с дечицата, с техните родители, за да може да ги убедят, че тук ще бъде едно прекрасно място, където те могат да получават тези консултации. А кой ще упражнява контрол върху проекта? Контрол върху проекта ще се упражнява от Министерството на труда и социалната политика и общината. Благодаря.